защото е доста добър като треньор и като доста добре обяснява нещата, които трябва да се изпълняват. Седи много добре всичко, показатели. Доста това, което трябва на човек да има прогрес бързо и лесно. Исти очакванията. Очакванията са ми да малко повече мобилност, повече изразил себе дух, съответно да малко по-екстремни спортове, като малки байки, сноуборд, така че. Супер. А до момента от тренировките, които имаме до момента, какви резултати си усетил? Ами определено подобрение в кормоскулатурата в гърба, понеже стоя по цял ден на стол, усещам как цялото се скривява и сега в момента се чувствам малко изправен на тялото. Съответно, духът, чисто вътрешно и изобщо настройката е по-добра. Цялото състояние е съвсем по-живо, по-живоразно се чувствам. Би ли го препоръчал на други този тип тренировки? С 4 ръце. Как си? Добре. Три, две, едно, горе. Добре. Поемаш въздух, стягаш корема, коленце страни. Браво. Супер, много добре. Хубаво. Цяло ходило, не само на пръсти. По-добре. Една идея по-изправен при земи. Същата позиция, от която отскачаш, трябва да се приземиш. Даже е още една идея по-нагоре трябва да приземиш. Много клякаш. И да си на цяло ходило, не на пръсти. Да, още едно. Хоп, това беше добро. Браво. Разбираш, просто същата позиция, която отскачаш, трябва същата позиция да се приземиш. Тоест, ако се навеждаш съвсем леко, т.е. ако сгъваш съвсем леко таза, добре, същата позиция да се приземиш. Добре. Това не се прави, така? Да. Сега искам да сваляш 3 секунди. 3 секунди сваляш надолу. Айде. Добре. 3, 2, 1. Супер. Горе. Пускай бавно. 3, 2, 1, 2, давай, дърпай, можеш, аз дръж горе сега, дръж горе, дръж тук, стой, 3, 2, 1, бавно, това е, как е? И имам още една серия, нали знаеш? Да. Давай, последна серия. Можеш. Супер. Давай. Yes. Това е. Как е? Пари ли? Къде пари най-много? Бедрата, кръченцата. Айде, веднага отиваме на скачането. Давай, можеш. Хоп! Добре, това е. Точно така. Хоп! Да. Трябва да замръзнеш. Хоп! Добре. Добре, още 3. 2. Добре. Последно. Добре. Браво. Много добре. Дишай. Сега при лицевите опори се опитай малко да събереш лактите повече към тялото, но да са свободни. Айде, давай.
само секунда. Разтвори пръстите на ръцете. Да, събираш точно така. Добре. Да, е това е. Идеално. Идеално. Стягай краката. Много добре. Супер. Добре. Много добре. Дръж коляното. Браво. Дръжи. Добре. Сега правим рамена преса с дъмбълчетата. Да, дъмбълчетата. Директно рамена преса. Дай, прави китки. Горе. Хоп, лактите малко по-напред ги дай. Добре. Бавно слави. Една идея. Бицепсите долу хоп, една идея малко по-назад ръцете. Не, като изтласкваш нагоре над глава. Добре си? Да, е това е. Добре. Хоп, бавно сваля. Горе, го искам да задържиш за една секунда. Задръж горе за една секунда, бавно сваляш. 3, 2, 1, горе. Хоп, 3, 2, 1, точно така. Лаксите са напред, просто като избуташ над глава, искам една идея, задръж горе. Задръж горе, една идея малко по-назад, точно така. Последно. Добре, е това е. Браво. Много добре. Много добре. Дишай. Отиваме на TRX. Хващаш TRX и правиме гребане тук с TRX, точно така. И да. Ще стане, хващаш го, пускаш назад. Колкото по-напред дадеш краката, толкова по-добре. Точно така, да. Да. Хоп и бавно надолу. Ако е леко, да, още напред краката. Добре. Бавно сваляш. Добре. Давай още две. Можеш. Можеш. Давай последно. Добре. Много добре. Ха-ха. Как е? Добре. Айде още малко им. Еми, Жорка остана само последната част от тренировката. Взимаш една от тези красавици. И това, което трябва да направиш е свинговете остават винаги 30 повторения. А след това правим пирамида 5-4-3-2-1 от бърпита, скачащи над полувката. Разбрали ме? 30 свинга, 5 бърпита. 30 свинга, 4. Точно така. Не се притеснявай, Жорка, почти просто надписа зад теб и всичко е точно. Жорка, забравя ти кажа, че го правим и за време. Готов ли си? Чакай само да разстроим часовника. 3, 2, 1, старт! Давай, ти си. Хубави свингове. Добре. Хубав. Взрив от таза. А, така, напред. Стреляй таза напред. Хоп! Пулката напред. Хоп! Добре. Добре. Давай. Дишай. Давай. Бърпи. Добре. И след това скачаш странично. Хоп. Добре. Директно долу падаш. Директно падаш. Хоп. Скачай. Директно падай долу. Падай долу. Добре. Прескачаш. Падаш долу. Давай. Хоп. Добре. Давай. Още две. Последно. Добре. Долу. Супер, давай, продължаваш, 3 свинга, let's go, за време го правим. До тук си, минута и 51, продължавай.
Айде, Жорка, цяла България те гледа. Добре. Let's go! Добре, едно, браво. Додолу, две. Добре. Три. Още едно. Четири. Супер. Стига толкова. Това е пето. Я правим само четири. Нищо не е лошо. Дай са свингове. 30 свинга, давай. Давай, Жорка, последна серия. Можеш. Разгъвай краката. Мощ. Взривна сила. Разгъвай тия крака. Ай, това е. Дишай. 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 Давай. Пет. Четири. Три. Две. Едно. Добре. Давай, последно бърпи. Последно бърпи. Давай, лице и упори от скок. Оп, прескачай. И до тук сме 6 минути. И 50 секунди. Много добре, Жорка, как си? Дишам бавно. Добре, всичко ще. Как беше тренировката? Доста интензивна. Хареса ли ти? Добре, да. А трябва да спема въздуха. Това беше от нас. Жорката и нашата тренировка днес. Чаквайте нов епизод с тренировките с Коуч Кей. Жорка, завърши видеото. Your only limit is you. За да се абонирате за нашия YouTube канал, моля натиснете червения бутон абониране и веднага след това иконката на камбанката, за да получавате известия за нашите нови видеа.